Казвам се Деница Дилова, на 41 години, от Разград. Работя като главен редактор в Лудогорски вестник. Това е местен вестник в Разград. И имам две дъщери, омъжена съм. От кога пишеш? Пиша от 10 на години, пиша кратка проза. Имам една издадена книжка с разкази. Тънкости на приготвянето се казва, преди 2 години. В медии пиша в вестника от 8 години. Се занимавам с журналистика. Днес е един прекрасен ден за теб. Току-що научи, че спечели голямата награда на конкурса за нов български роман на издателство Сиела. Учудена ли си или очаквана ли беше тази награда? Значи имах предчувствие, че ще съм в двойката или тройката отличени. Не знам, що бях решила, че повече ще отличат заради многото участници, но за първото място, естествено, че не съм се мечтала. Как се казва ръкописа? Непорочна практика се казва. От какъв жанр е? Питах социална сатира, надявам се да се е получила, като съм вкарала поток на мисълта на героинята си и случки около живота й. Не мога да определя точно жанр. И то може би в това му е чар. Сподели нещо около процеса на самото писане. Да, значи писане специално за конкурса. Започнах като някакви приятели ми пратиха обявите, да видя, че има. И закачливо дори си кръстих файла на градения роман. Нали, трябва да визуализираме. Да. Работих през цялото време на файл, който се казваше на градения роман. Забазик на всички, ето че сега стана реално. И много използвах извън къщи, когато не съм на компютър, тогава някак си ми идваха идеите и си ги записвах на листчета по джобове. Като тичах сутрин, като се разхождах вечер. Кой е най-верният ти критик? Най-верният ми критик помагаше ми един. Той е и писател, работи и живее в чужбина. Златко Ангел се казва. С него консултирах, понеже има 2-3 книги зад гърба си. Иначе 2-3 близки приятелки много подробно четяха, да нямам логически грешки, стилистични. От съвременната българска литература имаш ли любими автори? Нямам име, което да ми е любимо и да търся всичко негово и да си купувам. Оценявам, че най-доброто перо е Милен Русков. Недостижим. Даже ако участваше тук, нямаше и аз да се пусна. Просто разбрах, че работи по друг проект, нали? Имам шанс. И харесвам един разказ. Мисля, че се казва Мартин Колев, Момчето от Бургас. Като ме питат за български разказ, само този ми изниква за някакъв парфюм. Младо момче от Бургас, мисля, че се на книга. Той ми е любимия разказ български. Смятам, че по-добър не е писан. Добре. Смяташ ли, че българската литература е достатъчно популярна сред читателите си и така набира по-популярност? Да, сега набира и то интернет дава възможността в тия групи, в които се споделят мнения. Вече гледам, се споделят книги, пътуват. И достъпът е по-лесен, естествено, когато не се налага да купуваш всяка книга. Има някой, който да ти остави някъде ти да я прочетеш. Никой няма да откаже да прочете български автор. Няма някакво блокиране на българските автори, нежелание да бъдат четени. Няма такова. Ако трябва да довършиш изречението, писането за теб е? Предизвикателство. Нито е начин на живот, нито е смисъл, нито ми е велика амбиция. Не съм амбициозна, дори успехите ме плашат. Като видя и чуя, че някой е получил награда и ми се струва, че му се случва нещо лошо и той, нали, ще спре да бъде наистина сериозен и да си мисли само за книгите, ами ще почне да се разсейва. Ето с интервюта, с разни представяния, които хабят енергия, да седнеш да говориш. Ние, ако бяхме добри оратори, щяхме да работим друго. Ние сме силни в перото. Добре.